Наш гост е архитект Александър Йончев. Неговото студио, или самият само той, като архитект, е спечелил конкурс за изграждане на мемориал, посветен на 100-годишната от края на Първата световна война в Париж. Това много ни впечатли и го потърсихме, за да научим малко повече. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за това. Вие сте франкофон и мисля, че се завършил във Франция, да? Точно, да, абсолютно. Така че и предишният разговор ви е бил при сърце. Абсолютно, да. Има голяма връзка между архитектурата и изкуството като цяло, така че... Да. И представете ли си с две думи проект? Завършил съм архитектура в университета по архитектура в Сент-Етиен към Лионската академия, след което имах възможността да замина да работя в Италия няколко години и след това се върнах тук в България. И всъщност студио Simple Architecture, което основах, функционира като такова от 2018 година. Тоест съвсем младо студио е. Да, работим с млади колеги, които са доста мотивирани. Имаме така изградена някаква визия за архитектурата, която се опитваме да поддържаме и всъщност този проект беше възможността да изразим нашите виждания като цяло. Къде ще се реализира? Къде ще бъде неговото място? Регионът ще бъде Нор-Па-де-Кале, което е най-северният регион на Франция. Там е всъщност самия регион участваше в журито и като част от организаторите на конкурса. Точното място все още не е избрано. Очакваме той да бъде реализиран до края на годината. Интересното е, че ще бъде реализиран с една техника, която се нарича 3D принтиране на бетон, която е доста съвременна техника и навлиза сега в западноевропейската архитектура. Не мога да си го представя. Можете да принтирате такова голямо нещо? Да, реално това, което се вижда на самата визуализация, тези малки линии хоризонтални, които виждате, това представлява всъщност следствие от начина, по който е изработен мемориала. Една машина се поставя в центъра и изтисква бетона, подобно на паста за зъби, която наслоява по малко и може да създава най-различни форми. Това е много интересна техника, защото по принцип дава безкрайни възможности за прилагане на бетона. Няма ли арматура вътре? Не. Самия бетон е с специален състав, който е абсолютно самодостатъчен и няма нужда от допълнително укрепване. И това е плюсът и един от аспектите, които позволяват да се създадат най-разнообразни форми. Сега вечер арматуристи трябва да се търсят нова работа. Ти сега не се грижи за тяхното социално положение. Какво символизира вашата идея, вашия проект? Как го защитите пред журито? Като цяло идеята беше да се създаде едно интериорно пространство, едно пространство за медитация, тъй като мемориалът е с цел да възхвали мира, тъй като това е една много широка тема и много дълбока и за всеки в този регион специално е доста лична, тъй като това е регион, който сравнително много е пострадал по време на Първата световна война. Ние искахме да създадем просто една черупка, в която човек да се изолира от външния свят, да остане насаме със себе си. Единствената гледка е към небето. Това е една гледка, която на времето е била гледка на страх и на терор, тъй като голяма част от нападенията са се случвали точно с бомбардировки. И всъщност в момента тя представлява една спокойна гледка към едно свободно небе и дава възможността на всеки, който е посетител, да интерпретира сам значението на мира за себе си. Защо се върнахте в България? Защо не търсите вашата реализация в Италия или във Франция? Като цяло смятам, че тук има доста какво да се развива в архитектурата. Не е тайна, че нашата българска архитектура не е от основните протагонисти на световната сцена или дори на западноевропейската сцена и смятам, че това е потенциал за развитие, тъй като ние имаме възможности и се надявам да можем... Не ви ли смущава, примерно, обратното? Липсата на международни конкурси. И тук много често виждаме, че доста съмнителни архитектурни ателиета печелят много сериозни конкурси. Вярно е, че има такъв, може би, проблем в момента, който съм позитивно настроен, че с течение на времето ще изчезне. Като цяло аз визирам по-скоро работата върху дори по-малки проекти, начин по който да се навлезе в тукашната среда и смятам, че това нещо, когато се случи, може би ще се променят нещата и в по-голям, по-глобален мащаб. Смятам, че е трудно да се целим директно в големия мащаб. Много е сложно от раз да се промени цялата игра, затова трябва с малки стъпки, от малки проекти да се направи тая промяна, но такива неща се случват и съм обнадежден, че има възможност да се промени. Как чухте изобщо за този... Извинявай. Айде ти.
колко студия участваха в конкурса? Или За момента архитекти? все още нямаме информация. Знаем, че ще има организирана изложба в Ара, който е един от градовете в Нов-Pas-de-Calais, която ще се състои от 9 април до 19 април и на която ще бъдат изложени така най-добрите участници и разбира се финалиста в случая на нашия проект. Също така ще бъде изграден от една фирма, която се занимава с 3D принтиране на бетон. Ще бъде изграден макет, миниатюра на това, което следва да бъде построено. Така че повече информация най-вероятно в този момент ще можем да имаме. Питам, защото ние много обичаме статистиката и като спечели някой наше момче, да кажем, той тук са след между 200 проекта. Как нас научихте за този конкурс? Ясно, че сега в момента не е толкова трудно, но все пак... Не е трудно, да. Следваме по принцип различни канали за разпространение на архитектурни конкурси, международни, и всъщност това е една от страничните ни дейности, но която ни позволява да развием най-добре всъщност теоретичната мисъл върху архитектурата и да я приложим. Такива канали съществуват в голям брой и съответно конкурсът беше отворен за всички дипломирани архитекти, международен, без никакви ограничения и това всъщност допълнително ни мотивира да участваме в него. Както казват клишето, човек е толкова голям, колкото са големи неговите мечти. Ние, за съжаление, трябва да приключим. Ще продължим архитектурната тема. Утре са една много интересна част от нея и това е, нали, утре Баухаус. Да, утре. Утре ще говорим за Баухаус, специално за този, който е локалният, нашия български пример с Кадинов и така ще видим. Но ви благодаря много за участието и ще следим много внимателно какво продължава. И аз ви благодаря за поканата.